Вчера ДПС на заседание на Централния съвет одобри критериите за кандидатите за местните избори. От партията се обявиха и против идеята на ГЕРБ за отмяна на машинното гласуване. Аргументите ще чуете сега от заместник-председателя на парламентарната група на ДПС Хамид Хамид. Разговорът с него е на запис, който направихме в четвъртък. Господин Хамид, машинното гласуване отново влезе в така епицентъра на разглежданията на основните политически сили. В крайна сметка, какво промени ли отношението си Движението за права и свободи по отношение на машините? Не. Ние не сме си променили отношението, мнението и позицията по отношение на машинното гласуване. Напротив, поддържаме го като едно от средствата за постигане на целта, която сме си поставили, минимизиране или елиминиране на субективния фактор при отчитане на резултатите в изборния процес. Защото не е тайна, че най-големите проблеми, най-големите нарушения са при отчитане на резултатите в секционните избирателни комисии. Тоест, вие сте за пълно въвеждане изцяло на машинно гласуване, да, или запазване и на, да, хартиени бюлетини? Да. Един от вариантите е пълно въвеждане на машинно гласуване, другия вариант е машинно отчитане на хартиените бюлетини. Ние сме се спрели на машинното гласуване, но сме готови да водим дебати за машинно отчитане на хартиено гласуване, като представете си, че си подавате фиша в спортния тотализатор. Същото е. Много интересно обаче, само един нюанс да отворим тук като скобки, като че ли ГЕРБ очакваха и от вас подкрепа за премахването на машинното гласуване за парламентарните и за местните избори. Водени ли са такива разговори или те са останали някакси излъгани в очакванията си? Или пък може би вашата позиция е, защото в крайна сметка ГЕРБ си има достатъчно мнозинство и няма нужда да подкрепяте нещо, за да вкарвате отново дебата дали управлявате или не? Не, напротив, тук въпросът е принципен. Първо, официални разговори не са водени. След анализа на Централната избирателна комисия в правна комисия, ние заявихме, че бихме работили и бихме подкрепили идея да спасим предстоящите местни избори чрез отлагане. Но това не е отмяна на машинното гласуване, а по-скоро да търсим варианти да не повторим тези грешки, които се получиха на евроизборите. Най-вероятно това съобщение, което се появи за наша подкрепа, най-вероятно са били подведени от нещо колегите, но... Да. Има ли опасност обаче за местните избори, ако ситуацията не се е получи, примерно както вие предлагате, но се стигна на някакъв компромис, наистина да остане машинно гласуване и в 6000 секции да има машини? Не се ли поставя в опасност неразбирането, защото това са най-сложните избори? В София, например, се гласува за кметство, районен кмет, общински съветници, че и кмет. Не се ли затруднява прекалено процес? Когато държавата я няма, както я нямаше на евроизборите, когато правителството го няма, опасността е реална и катастрофата е неизбежна. Само ще ви дам пример и то е отбелязано в анализа на Централната избирателна комисия. ЦИК писа писма до почти всички държавни органи, които имат отношение към сертифициране на машини, към тестване, към аудитиране. От всички постъпиха отрицателни отговори, че или не могат, или че им трябва една година да ги сертифицират или нещо подобно. Тук държавата не положи усилия да си влезе в ролята и оставиха ЦИК сами. Резултата е ясен. Аргумента на ГЕРБ е, машинното гласуване на евроизборите беше, излизаше 60 лева на глас, а при хартиенето е 77 стотинки. И тук въпросът е, струва ли си машинно гласуване, който и те поставят. И още една скоба да отворим. Томислав Дончев казва, който иска машинно гласуване, да се купят машините, а не да се наемат. Почвам от Томислав Дончев. Това ние заявихме миналата година, септември месец, че държавата трябва да е собственик на тези машини. Така изборите няма да са толкова скъпи, защото в последния момент, когато се наемат скъпи машини и те са от чужбина, анализа сочи, че наемната цена е 70-80% от стоеността на самата машина, което обезмисля и ускъпява целият този процес. Така че
Ние сме на мнение, че държавата трябва да е собственик на машините. Дали да ги произведе или да си ги закупи, вече е решение на самата държава. Както икономически най-изгодно, така мисля, че е най-добре за държавата. Ние сме на мнение също, че софтуера трябва да бъде произвеждан от Държавната компания информационно обслужване, сертифицирането да е от Държавната агенция за електронно управление, а последващия одит на машините да се извършва от Държавната агенция за национална сигурност. Ще се предотврати ли опасността да се следят реално, в реално време резултатите, нещо, което от софтуерна гледна точка е възможно, както и евентуално манипулиране. Имаше такъв случай в Холандия, ако се налъжа, и това беше повод да се откажат холандците от подобен тип гласуване в Европа. Софтуерното следение и манипулиране е възможно, когато тези машини са включени онлайн в интернет пространството. В нашия случай това не е така. Машините в Холандия бяха в мрежа. Машините в Германия, когато Германския конституционен съд отмени машинното гласуване в Германия, бяха в мрежа. Тоест, онлайн намесата е възможна, когато тези машини са в мрежа, българският вариант не е такъв. Нашите машини не са включени в интернет. На системата на клониране на автомобилни ключове, да използвам този пример, не е ли опасно? Не мисля. Не мислите. Добре, вие самия гласувахте ли на последните избори? Имаше ли машина във вашата секция? Аз гласувах в секцията в моето родно село. Имаше машина за мое щастие и гласувах с машина. Колко от вашите хората в селото, колко са? Ами гласуваха около 220 човека. Предполагам, че има повече възрастни хора. Десетина човека са гласували с машина, ако това ви интересува. Да, възрастните хора не се ли затрудняват? Според мен е въпрос на... Има ли банкомат в селото, в което не, гласувате? Не, в селото няма Тоест, банкомат. Този аргумент, дали че хората си вземат и помощите, и пенсиите, и така нататък през банкомат? Вижте, въпрос на време е хората да свикнат, защото за първи път виждат машина и ясно, че се изпитва някакво недоверие и някакъв страх от първия път. Но аз мисля, че с времето процента на гласуващите на машини ще се увеличи и то рязко. Защото ще се види, че субективният елемент тук при преброяването вече ще бъде отстранен. Всеки гласуващ на машина си получава разписка, той е сигурен за своя вод, как е гласувал, и с тази разписка, с контролната разписка, ще се следи пък, че този вод после ще бъде пренесен на хартийния секционен протокол. Прав ли е президент Румен Радев, който поставя въпроса дали, че демокрацията може би е застрашена от липсата на машинно гласуване? От БСП също се чуха подобни реплики, омбудсмана Майя Манолова. Сега, чак такива кардинални изводи според мен не можем да си вадим, не можем да обвиним, че всички избори са манипулирани, че резултатите са незаконни, но е факт, че нарушенията в секционните комисии са много, те са многобройни. Секционните протоколи са поправени многократно, докато стигнат до Централната избирателна комисия, до районната такава. Пълно е с подписи отгоре, отдолу, отляво, отдясно. Няколко тубички с коректор най-вероятно заминават при проверка на тези протоколи. Така че вярно е, че нарушенията са толкова многобройни, че се струва да търсим нов подход при отчитане на резултатите. Най-странното е, че всяка една от системните партии, от големите партии, имат представители във всяка секционна комисия и е много странно защо понякога се случва това, дори пред погледа на техните представители, но... Не винаги е умишлено, стават грешки, голямо текучество в представител в секционните комисии. Аз не казвам, че това се манипулира някъде от някой център. Да. Като казах Румен Радев за машините, се сетих и за неговите критики по отношение на F-16 на договора. Той така доста остро се изказа за договора за купуване на 8 изтребителя. Движението за права и свободи нееднократно изразявало много категорично своята позиция. Има ли промяна в това? Не. И каква е геополитическата така разкадровка на този договор? За нас в това отношение няма промяна и няма как да има промяна. Ние, знаете, сме първата сила, която е казала, че България трябва да стане член на НАТО, така че за нас е най-естествено този стратегически избор на България да е от страна членка на НАТО.
системи съвместими с тези на НАТО. Аз мисля, че този дебат вече се стоя в парламента. Ние сме си казали нашата теза и няма промяна. Доколкото знам, възраженията на държавния глава бяха по-скоро по отношение на самата цена. Цената и на въоръжението, което се купува. Той твърди, че в пакета е урязана възможността за поразяване на високоточни на цели на земята с високоточни боеприпаси. Вижте, получихме уверенията и нашите представители в Комисията по отбрана ни увериха, че намалената цена, която е постигната вече с решение на Министерски съвет, не е за сметка на оборудването. То любопитно е, че и при втория транш, така да се каже, на самолети, защото ще купим още 8. Тогава цената най-вероятно ще бъде по-ниска. До вас достигала ли е такава информация, че заради факта, че ние до сега не сме купували такава техника, цената е малко по-висока, а на втората сделка на новите 8 самолета ще бъде по-ниска? Вижте, за нас в случая политическия избор, стратегическия избор и гарантирането на сигурността на България, цената плюс-минус не е от съществено значение. България си купува сигурност, не си купува килограм домати. Да. КНСБ през тази седмица излезе с една много интересна теза за данък богатство. За това, че богатите хора трябва да плащат повече и за допълнителни жилища, и за яхти, и за скъпи автомобили. Имахте предложения за намаляване на ДДС. По принцип, как може ли да кореспондират двете предложения? Едното на синдикатите за вдигане на данъците на богатите хора и вашето, което е за облегчаване на най-низките слоеве. КНСБ, между другото, искат и премахване на данъците за най-низките заплати като размер. Не, двете предложения нямат нищо общо. Логиката е различна първо. Знаете, нашия подход е винаги либерален по отношение на данъчната ставка, корпоративния данък да е еднакъв за всички. Ние сме едни от авторите на 10% данък печалба и корпоративен данък в България. Поддържаме си това мнение. Смятаме, че въвеждането на по-големи, значително по-големи ставки за по-богатите българи ще постигнат ефекта, който наблюдаваме в държави като Франция. Да речем, всички знаете какво се случи, когато Франция въведе този данък. Тези хора напуснаха Франция и приеха друго гражданство. Така че не мисля, че такъв подход би бил успешен. Напротив, в момента всеки решава и на другия ден пътува, така че може да останем и без бизнесмени в страната. Пропуснах само да ви попитам за партийната субсидия. Нещо, което от БСП скочиха рязко срещу намаляването на партийната субсидия. Вие ще се справите ли достатъчно добре с този размер на субсидията? И как ще гарантирате тези опасения от БСП, че бизнесът едва ли не ще направлява решенията на партиите? Аз от 3 седмици задавам един въпрос, кой е по-силен в тази държава? Политиците или бизнеса? Ама хайде да чуем вашето отговор. Нито политиците, нито бизнеса в тази държава са силни гражданите, защото те избират своите управляващи. Така че, вижте, по света са два модела. Ние не можем да открием топлата вода. Единият вариант е публично финансиране, което е в цяла Европа. Другият вариант е американският модел, който се финансира от гражданите, от бизнеса. Предстои да видим дали ще се справим. Ние в нашата позиция изразихме... Имате ли план Б? Ние в нашата позиция изразихме нашето становище, че далеч в годините ние сме поддържали и още смятаме, че публичното финансиране е по-добро. Но когато се предлага премахване, ние сме на мнение, че ако се премахне публичното финансиране, трябва да се отвори другия модел, финансиране от граждани, от физически и юридически лица. Предстои да видим дали ще се справим. Така ще има ли гаранция, че партиите няма да бъдат поставени в неудобно положение, едва ли не да получават дарения от криминално проявени, от фирми, които работят по обществени поръчки, нещо, от което се притесняват малките партии? И какви вътрешни механизми ще изработят съответните партии, защото от тях ще зависи какви пари ще получават и какви не. Нашето мнение и в закона бяха приети такива поправки, че финансирането трябва да е
трябва да е на светло. Забрана от дарение от офшорни компании, от криминални лица, забрана да се дарява от фирми, които по някакъв начин парите не са им на светло. Тоест, всяка партия от тук нататък трябва да си въведе и собствена хигиена, от кого би приела дарение, от кого не. Аз не изключвам варианта много от партиите да минат и на варианта да се издържат само от членски вноси или от физически лица. Въпрос вече на партийна стратегия. Аз мисля, че тук е ролята на самите партии да се самопречистват от този процес. И накрая няколко въпроса за предстоящите местни избори. Цел на ДПС ли е да има кмет и в Североизточна България на областен център? Разбира се, че цел... Ръста на Движението за права и свободи в Разград, Търговище, Шумен е много съществен. Ще стигне ли момента да имате кмет така, както имате в Кърджали? Надявам се да стигне и ще работим за това. А системата, която най-вероятно и от ГЕРБ се притеснява, че на втория тур всички ще се обединят срещу техните кандидати, въпреки тези удари, които понасяте от БСП, възнамерявате ли на местна почва да имате по-тесни взаимоотношения в някои от общините? Въпрос на анализи на местните структури. По много от тези въпроси ние предоставяме решенията да ги вземат нашите общински и областни структури, така че възможно е около определени кандидатури, след като се прецени самата кандидатура, самата визия за управление на съответното населено място, нашата местна структура да подкрепи един или друг кандидат. Тук Движението за права и свободи позволява малко по-автономно вземане на решение на своите структури. Една прогноза. Колко областни центъра ще спечели ДПС на следващите избори? Да кажем, че един е сигурен, ще атакуваме втори.